Какво съдържа фолклорният комплект „Пази България“ в сърцето си? Първото, което ще ви впечатли е ето тази подаръчна фолклорна елегантна кутия, която е решена с визията на дневника и е с пълноцветен печат, с цветове, които сякаш оживяват. По нея ще откриете и ето тези вдъхновяващи мисли, които ще ви припомнят, че малките неща всъщност са най-ценни. И понякога човек има нужда само от едно изречение да си припомни именно това. Съставена е от 2 части, отваря се по ето този начин. И вътре ви очаква фолклорният дневник с химикалка, която е в червен цвят, един от най-характерните за българския фолклор цветове, червеният. Разбира се, химикалката пише в синьо, но нейната визия е решена в червен цвят. Дневникът. Сега искам да ви покажа дневника. Дневника е отново с пълноцветен печат, както на кориците. Така и вътрешните страници също са с пълноцветен печат. Във всяка страница има отделено пространство със свободни редове, в които можете да запишете вашите мисли, планове, мечти, каквото си пожелаете. А най-отдолу съм предвидила пространство, в което искам всеки един от вас, който има този фолклорен дневник, всеки ден да си напише нещо хубаво, което му се е случило през деня, нещо, което е научил през деня, нещо, за което е благодарен, нещо, което е победил и нещо, за което мечтае в конкретния ден. Дневникът може да се съхранява в ефията. Размерът му е А5, изключително компактен, може да се носи в чанта, не взема много място и е удобен за ваш верен спътник в ежедневието. Искам да ви покажа и какво ви очаква на дъното на кутията. Едно послание, чиято цел е да ви пренесе в едно традиционно българско село, където можете да чуете звукът на гайдите, може да се полюбувате на красивата природа и да се докоснете до начинът на живот, който са водили предишните поколения и който все още съществува. Фолклорният комплект е в лимитирано издание, така че който желая да си поръча, сега е моментът, защото реших, че искам да оставя идеята за батуков продукт и да не го издавам повече в същият формат и вид, така че остават още малко бройки от тиража и всеки, който има желание да си поръча, точно сега е моментът.